Добро утро, Северо-Запад продължава. Слушайте ни също и в ефира на Радио Гама. Ние продължаваме разговора си с господин Петров. Искам да ви попитам. Миналата седмица с нашия екип решихме да направим една импровизирана анкета точно по въпроса за повдигане заплатите на кмета и на администрацията във Видин. Хората във Видин са доста скептични и повечето от тях не искат да говорят. Но при запитването ми към последния човек в моята анкета, един възрастен човек, дядо на около 80-90 години, неговото изказване, не знам дали сте гледали анкетата. Жив и здрав, да. Човекът каза, че не заслужават нито кмета, нито администрацията да им бъде увеличена заплатата, даже напротив, да бъдат с минимални заплати. Емоционално изказване. Вижте, всеки по еднакъв труд и всеки очаква своето трудно възнаграждение. Наистина, администрацията в община Видин е много ниско платена. Те работят за сега, до онзи ден, деца вика, работиха за 610 лева бруто. И като махнеш 24% са осигуровките и всичките удръжки, те са по те работиха за по 478 лева. Е това нормални неща ли са? Така е, но обществото не е запознато, особено тук в нашия регион. Вече като че ли хората не се интересуват, вдигнали са ръце и когато им зададеш такива въпроси, те се ядосват и си мислят, че примерно хората в администрацията взимат огромни заплати, че те гладуват на фона на всичко това. Не, е вярно, това са митове и легенди. Да, със сигурност има хора, които гладуват, това се стоят с цялата държава, но общинската администрация, част от общинската администрация си върши много добре работа. То това представлява администрацията община Видин, самата администрация, физически. Значи, как тези хора няма да бъдат трудово възнаградени, откъде на къде? Разбира се, че заплатите са ниски и смешни и трябва да бъдат увеличени. Сега тук още веднъж останах изненадан аз, защото той е изумен председател на общински съвет, как имало течове, той сега много се радвал, че ги спирали. И как ги спираш, бе, ти долен ден къде беше? Втори мандат си председател на общински съвет, 25-6 години си общински съветник. Същия, който казва, махнахме фирмата, която източваше. Ама ти същия си бил в общинския съвет и най-вероятно си гласувал да има такава фирма. Защото това се случва по времето на СДС и така, когато неговата партия управлява и има своя кмет. Дори може да се случи и в следващия мандат. Но ти си бил там вътре. И казва, ако някой след 20 години отвори протоколите да се смее. Най-вероятно, ако аз се върна назад и отворя протоколите и сериозно се замислям по този въпрос, сигурно ще ми отнема много време и ще хвана още една камара незаконосъобразни предложения, станали решения и то в неговия мандат. 90% съм сигурен. И същия ще говори, че видите ли, ние сме против едва ли не. Не сме против. Против сме в това, защото уловката, както казах и в началото, той си дига неговата заплата. Разбира се, че кмета не го интересува тия 200-300 лева. Знаете ли, че разликата между председател на общински съвет, който е пръв следадан, той е обикновен общински съветник, е 7-8 пъти неговата заплата, нашето трудово възнаграждение. 7-8 пъти е разликата. А ние взимаме решенията. Нашата отговорност, всеки на улицата си може да си говори каквото си иска, но когато ние вземаме решение, предложение стане факт и вече е решение, ние определяме дето се вика съдбата на този град. Точно така. И ние за 7 пъти разлика от заплатите ни, ние взимаме решение и утре като стане граф, ние поемаме абсолютно отговорността и председател Нолев ще каже, те общинския съвет, то това вече така, общински съвет ми гласува. Ама как ти е гласуван те общински съвет? С мнозинството, гумения печати, където дремат и не знаят за какво става въпрос. Ние сме една опозиция, но когато има градивни предложения, ние ги приемаме. Ние ги приемаме, защото е в полза на града, но когато има такива неща, те започват да стават рецидив вече. Председателя с това си предложение абсолютно незаконосъобразно вземе СМА. Кмета поставя леда на парзалка в разрез с ЗМСМА. Кмета предлага предложение и да стане решение общежитието от 6 лева минималното гласуване да бъдат настанени на 3 лева. Кмета прави предложение
да бъде продаден имот в квартал Калето, което е 120 лева на квадрат, написали ни една обща сума и когато си четеш материалите и си в час какво се случи, ти разбираш, че този имот искаше да бъде продаден за 85 лева на квадрат, т.е. под решение на Общинския съвет. Те стават рецидивисти в отношение. Абсолютно погазване. Ето, вчера бабин ден, хубаво, направил община Видин, чета, направила дарение на болницата, на АГО-то. Да бе, това е много хубав факт, но и тука, как ти разполагаш с обществени ресурси, ги за да раздаваш само, че си във фирмата си, в къщи или в къщи си раздаваш. И тука е нарушение. Тук ако ми наистина, за фонд здраве, като същия, нали, фонд здраве, не може да се дават същия пример, не може, това не е законосъобразно. Изведнъж община Видин дарила на болницата. Тук ще има казус много сериозен. Те стават рецидивисти вече, както казах, в това свое действие. И прави ми лошо впечатление, че няма разделение на властите, изпълнителна и законодателна. Геннадий Велков се явява вчера говорител на общинска администрация на кмет. Откъде на къде? Това са две различни власти, законодателна и изпълнителна. И пак си върти около заплатите, там ще бъдат увеличени на общински съветници, пак си фърли нещо в пространство с 15%. Как, по кой закон ще увеличиш ти на общински съвет с 15%? То тук, като се дигне минималната, ние сме изчислили. Може би беше и втората му напълно към да вас, че каза, че вие сте един от първите общински съветници, когато дойде време за заплати, вие стриктно следите фишовете си, какви... Не, ние нямаме фишове. Аз се да стръкна, защото същия не защитава отново интересите на общинските съветници. Защото ние сме взимали заплати в Нибац по 3-4 месеца и в момента не сме взели трудовото си възнаграждение. А той взима ли неговото? Не, и неговото не го взима. Той го взима на куп, защото той като не вземе 4 месеца по хипотетично по 3000 лева, сметнете колко взима. А нашето е 7-8 пъти по-малко. Остави, че не ги изплащат на време, еми имат и претенции, че аз следа. Ми следа за мен е принцип, за мен са важни тия, това е смешна сума. Аз ако разчитам тази сума, сега съм умрял от глад и съм направил голема услуга на председателя на общински съвет, да ме няма въобще в този общински съвет. Да, ви преди малко ми казахте, че община Макреш, община Руженци и общински съвет. Направете си справка, те са над 1000 лева. Отколкото вие във Видин. Три пъти повече от нас. Един Макреш или примерно или Руженци и така нататък. Този председател е вреден, аз съм го казал и продължавам да си откъм. Той е вреден за този общински съвет. Да, но е избран втори мандат, все пак е избран от общинските съветници. Избран от общински съветници, които той ги е направил общински съветници, които до този ден не знаеха къде е залата на общински съветници, се четат материалите. Ето сега, аз съм разгледал бюджета, това е така наречената държавна отговорност, нали, субсидиите, които идват от държавата, и там по пера изредено. Увеличението на кметски наместници върви в едно перо. В едно перо. Ти не можеш да ги делиш. Тук се дели кметове на населени места, т.е. тези 12 избираеми, и другите останали кметските наместници, те ги разделят към общинска администрация. Пълен абсурд. Няма такава практика никъде. Те трябва да върват ръка за ръка с кметовете. Това, че населеното място е под минималния прък и ти не си избран кмет, защото не е имало избори, ти си кметски наместник, но ти не си общинска администрация, защото кметският наместник върши същите функции като на един избран кмет. Ако аз съм кметски наместник на Долни Бушняк, да, сигурно имам 50 човека, но моите дейности са същите като на кмета, примерно Новоселци, Капитановци, Градец, Иново и така нататък, защото съм кмет. Само че техните наместници са по-малки, за съжаление, те така, нямат... И кметските наместници са полиция, пожарна, доктор и така нататък. Аз и тук сега скоро време ще внеса предложение, много несправедливо това нещо. Кметските наместници изпълняват тези неща, които в услуга на техните граждани, на техните там съселени и граждани, както и да е, са собствени средства. Бабата болна, взима с негово гориво с лични средства. Мисля, че резонно община Видин спокойно може да помогне с 100 лева на месец, да кажем, за такива разходи за гориво и така нататък. Защото кметският наместник в момента работи за 460-70 лева. И като си даде 150 лева в месец за гориво да изпълнява на някоя баба да направи услуга, защото не може да остави и най-вече да изпълнява и служебните задължения да дойде от община Видин, примерно от цяло Каленик, да дойде до община Видин. Не се ли поема тези разходи? Не, не се поема. Поема си ги ти, да, вайси от джоба си, отиваш на бизнес станция, ти отиваш и вършиш работа.
Същата работа го споменах и веднъж, карат се административните служители към, към населените места, да ходят съда, прокуратура, носят призовки и така нататък. Отправих питане до секретаря на общината, който отговаря за тях. Той каза, няма такива задължения. Да, няма такива задължения, но прокуратурата и съдът ти праща писмо, че в определен срок не намериш или не върнеш обратно, подлежиш на глоба. И ти си задължен. Ама откъде на къде? Ама даде, и аз си слагам гориво и отивам аз да си го правя собствена сметка. И като работя за 470 лева, какво се случва? 150 лева съм дал. Е, аз как да живея с 200 лева, ако съм в случая кметски наместник или административен служител? Така, наистина, сега се говори, че се отпускат едни пари за малки населени места, зависи от броя на хората, но те отново ще са малко на фон на всичко това, което казвате вие. Аз мисля, че това ще стане само в сферата на добрите пожелания. Сега са започнали едно, как да кажа, сито. До 5, до 10, до 15 според жителите. И сега, как са намерили, примерно, на кметство Новоселци или на кметство на Капиталци, да не дадат 15 000 лева, защото са над 1000, и започват са роват от тук, от там, вие сте 890, другите са 999, нали, както да... Ако може да дадат 15, да дадат 10. Тоест, продължават да си, само си правят един ефтин пиар и така. Както и вчера председателя казва, той е изумен, как може в момента компи роват общината и няма да спрат. Как може да се пусне сигнал в пръзалката? Аз го заявих при вас. Аз съм го пуснал сигнал. Той вчера прави намек, ама ние знаем кой го пусна. Не знаеш, аз да се крия. Аз съм го пуснал сигнал. Има страшни закононарушения. И в момента, защото отидете да заснемете пръзалката, да видите как изостава на тетка на съдбата. Едни бабуни. Не, тя най-вероятно работи. Но нямам представа как тя нито се поддържа, нито необходимата техника. Имам информация, че там е имало хора, които трябва да поддържат такова. Да. Те им обещали едно трудово възнаграждение, не им го дали, дали им процент и си така. Първо на касовата бележка пишеше такса, след като компи вече ги почна да ги рови, да ги такова, вече промениха, започва да се казва услуга и ма какви ли е софтуерен проблем, какви ли не глупости. Ние с вас може да говорим цял ден за проблемите на общината, но нямаме време. Искам да ви задам един последен въпрос, много кратък отговор за по всичко това, което говорихме. Да разбирам ли, че няма да сте за увеличението на заплатата на кмета, на следващия общински съвет и на администрацията? Не, на администрацията ще гласуваме, на кметовете населени места ще настояваме да има увеличение на кметските наместници. Против сме аз поне, предполагам и други грамотни общински съветници, предложението за увеличение на кмет неговата заплата, защото е незаконосъобразно. Ако той си я предложи сам, нямаме нищо против да гласуваме. Окей, разбрах ви. Благодаря ви много за това участие. Сега е време за новините и се връщаме отново след малко. Добро утро, Северозапад!